Една от големите теми на киберсигурността е социалното инженерство. Какво всъщност представлява той? Какво е най-важно ние да знаем като потребители на всякакви видове онлайн услуги продукти? Много обичам да описвам социалното инженерство с една много хубава българска дума – манипулация. Социалното инженерство е нещо, което не е ново. Това е тип психологическа атака. И той използва две основни човешки качества – алчност и страх. Това са основните методи, по които атакуващия напада нас. Кара ни да се страхуваме за нещо или да искаме нещо. Това са много интересни водещи мотиви за човека. А какво трябва да имаме предвид в социалните мрежи? Нямате доверие на никога. Това ли е противоотровата? Противоотровата е един здрав скептицизъм. Независимо дали говорим, когато говорим за социално инженерство, можем да го разглеждаме по много начини, но основните вектори на атака са или индивидуално представяне за някой близък приятел, който ни иска пари, иска ни достъп, иска ни услуга и така нататък, или фалшивите новини. И двата вектора на атака могат да бъдат спрени и неутрализирани с здрава доза скептицизъм. Като си говорим за фалшивите новини, това е доста голяма и сериозна тема, но там имаме ли някаква адекватна превенция, освен медийната грамотност, за която като че ли, поне по мои наблюдения, много повече се говори, отколкото се практикува? Медийната грамотност е единствената превенция. И здравия скептицизъм. Отново се връщам на скептицизма. Мое лично правило е, когато видя дадена новина, която по някакъв начин резонира с мен, е да проверя поне няколко източника. Ако става дума за научна статия, да намеря оригиналната статия и да прочета. Ако става дума за политически анализ, да преценя откъде идва този политически анализ, да проверя кои са другите места, където този политически анализ е бил анализиран и представен, за да имаме една по-ясна представа за нещата. От твоя опит като преподавател, каква част от обществото ни обаче има такива навици, такава хигиена и въобще прави нещо такова да си проверява източниците? Много малко. Изключително малко. Защото? Защото нямат цетка, не се задълбочават, нямат го като знание, че по-лесно ние хората сме създания на удобството, на комфорта. Нямаме навика да си създаваме излишни проблеми. Още повече, че ние обичаме да си живеем в социалния балон. И когато новините, които получаваме, информацията, която достига до нас, отговаря по някакъв начин на нашите морални ценности и на нашите представи за света, ние нямаме навика като създание да проверяваме източника на тази информация. Защо аз да се напълвам да я проверявам, като тя идеално пасва на гледната ми точка и мирогледа ми? А как да го създадем този навик? Самокритика. Едно от първите неща, които човек трябва да осъзнае в живота си, е, че има много неща, които не знае. Понеже си говорим за фалшивите новини, много често, особено в социалните мрежи, може да прочетем всякакви бомбастични заглавия, които дори много често ние ще отворим, защото ни е любопитно, искаме да се посмеем, знаейки, че това не е истина. Но какво всъщност може да ни се случи, отивайки на въпросната новина, извън това, че ще бъдем дезинформирани? Има ли някаква друга технологична опасност, която може да ни дебне на този сайт? Много зависи на времето. Исторически погледнато, когато браузърите бяха други и сигурността не беше на това ниво, имаше възможност такива сайтове да ни донесат вируси, да ни донесат проблеми. Но в днешно време, колкото да е странно, корпорациите, които създават браузърите, се стремят ние да сме в безопасност. Там атаките са по-скоро отново социални. Там вече говорим за фишинг атаки. В едни такива сайтове с новини много често може да ни излезе поп-ъп: здравейте, вие спечелихте еди какво си, или вашия
компютъра заразен, цъкнете тук, за да стигнете до поддръжка. Това отново са социален тип атаки. Технологично погледнато, крайният потребител е много по-защитен технологично, но затова пък е много по-уязвим социално. И тогава как можем като общество и като индивиди да носим личната си отговорност, освен самокритиката и така да се каже? Скептицизъм. Ако нещо е твърде хубаво, за да е хубаво, значи, може би има нещо не както трябва. Никой няма да ни даде безплатен iPhone. Или ако е твърде страшно, не може компютърът да е работил както трябва и след малко на сайта, в който влизаме да видим съобщения, засечени са 1700 вируса, натиснете тук да си изчистите компютъра. Нямайте доверие на това, което виждате.